Здравейте, хора! Вие сте с мен отново и днес ще строим моята огромна къща. Както виждате, аз вече съм започнала от Ором. Така се сортира на английски Ором. И да, ще ви снимам, когато снимам и тази стена. Готово, направих и тази стена. Може да ви изглежда малка, но просто тази стена е голяма и да направя твърде голям покрив. Ще направя и тази стена и ще снимам. Да. Да, хора. Спрях малко, ще реших, че тук така ще направя малка част. Тук така. И така ще продължа и така тук това. И сега ще вършим така, как го направя това. Ето, хора. После от тук така, хоп и хоп. И това. Така като направя това, ще го снимам. Ето, хора, готово. Направих го, сега половината, тази част от тавана направя и ще ви покажа как става. Здравейте, хора, отново. Така, идвам да убивам зомбитата. Са навсякъде. Не ми пука. Просто няма да си губи времето. И след малко идвам. Ето, хора. Направих тръваните, цветените и влизам да обзавеждам. Ще се пък, когато напомня това всичко долу, рамката ми се работи. И да. Готово махнах тези кучета, които бяха излишните. И сега ще пълня тук отдолу. Ето е спалнята. Хвалиме. Така, слагаме тук шкафчето отгоре. Ще направя тук една туалетна и да, и сега се връща. Та, хора, ето, направих си туалетната, имам картини. Така. И така, търси стълбички и изпълня тези розните. Въпреки че много не ми чува къща, но това се прави. Готови сме, значи къщата ми е готова, не ми трябва кухня. Или може да направя и тук страни. Като да направя, ще пусна. Исках да ви кажа, че тук направих две книги от тази страна на мечове и тази. Искате да се това. Слагаме този меч. Бъде мислено. И намурва и го печели. Не е лесно. Така. И лесно. Взето. Ще взема меч и ще дойда. Готово, имам си меч. Да, тук са ми мивките, също сложи дръжките, това са ми ключите. Че имах месо, но няма. Сложих в шкаф да се... Така. Тъй като ще слагам табели, няма да махна табели. Готово.
кухня. Тези игри много са минават мегабайтите ми. Не. Така, хора, и тук написах спалня, библиотека, тоалетна и кухня. Место. Место шумни проблеми са написали. Легнах. Будих се. Чем да закуса? Не, преминем през туалетата. И да, хора, ще слагаме месеци малко да хапнем. Тази печка тук ще включим. Не, тя вече е. Общо взето. Слагам тук така. Махна. Така. Сега ще излезем малко навън. Да се поразходим, да вземем някои месеци. Обихме си го. Зомбито. Чуваме за паяк. И ще спра на пауза, когато обиколя. Така ще правя басейно горе на покрива и ще използвам такава вълна. Ще използвам вълна за басейно. Да го направя, ще снимам. Ето хора, ето басейн. Басейн. И да, в следващия клип ще продължим нагоре. Ако ви харесва да сте нагоре, абонирайте се на канала ми.